сезон даже и опять малко разнообразие еще в лагере. Как я посидел, когато вече имаш български тренер? Ми, може да се каже, че малко отговорността става по-голяма за нас, българите, но от друга страна е добре. Гледат ви по-внимателно? Ими, за сега не знам. Всеки път се гледа внимателно. Има ли някакви съмнения, че поне сте българи, може да получите някакви бонуси от това в клуба? Не, аз вече 6-та година съм в този отбор и мисля, че за това не може да става добре. Всеки матч си играем добре и мисля, че основата за този миналогодишен успех е при нас българите. Има ли някаква промяна в целите, поставени пред отбора след страхотния сезон, който изкарахте миналата година? Ими да, миналата година е много успешен сезон. Сега ние не се заблуждаваме, че тази година може би ще е много по-трудно, защото отборите ще съобразяват с нас. Но нашата задача е, ако може да влезем в групата на УЕФА, това ще е един голям успех. Играхте и контроли с българските отбори? Какво не сме играли с български отбори. Не сме играли с български отбори. Благодаря.